Здравейте, уважаеми съграждани! Намирам се на улица Парк Отдих и култура, която се явява продължение на булевард 6 септември и свързва булеварда с булевард Пещерско шосе. Зад мен се вижда една огромна, неравност, която в края на пътното платно асфалтът е изяден. Получих сигнал, че тук редовно хората си пръскат гумите, особено в тъмната част на денонощието, когато не се вижда добре, при лоши атмосферни условия, като дъжд, мъгла, сняг и така нататък. Само преди 2 дни в Пловдив, знаете, валя малко сняг. Дъжда е нещо често срещано в този период на годината, така че много често тук стават происшествия. Сега ще обърна камерата да ви покажа каква огромна пропаст се е образувала. Изяден е банкета и е започнал да се яде и от самото пътно платно, от самия асфалт. Разбира се, от некачествено поставения асфалт, но и липсата на поддръжка. Ясно се вижда, че липса каквато и да е поддръжка тук в този район. Това не е от сега, това е състояние, което е от години, но нека да видим по-отблизо. Това не е единственото място, където има толкова големи дупки и такова. Ето сега ще ви покажа да видите. Има си една педя, пропадане. Тук може, освен спукана гума и много по-сериозна щета да претърпи всеки един автомобил. Разбира се, ето то се виждат и колите откъде са минавали. Личат си и следите. Дори съвсем скоро най-вероятно е минал автомобил, който е минал през дупката. Уважаеми съграждани, искам да ви уведомя какво съм направил до момента. Пуснал съм сигнал по член 139 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание към проваления кмет на Пловдив Костадин Димитров. Разбира се, не очаквам отговор от него, но все пак очаквам някаква реакция, тъй като навлизаме в предизборна кампания и ГЕРБ ще се мъчат по някакъв начин да се направят, че работят. Нещо, което всички знаем, че не е така. Само искам да ви кажа, че не трябва да забравяте кой е районният кмет. Той е от Продължаваме промяната Демократична България, Тони Стойчева. Тя е явен представител на еничарите от ППДБ. Предполагам си спомняте гръмките обещания, с които тя стъпи в длъжност и многобройните проблеми, които последваха след това, но до това води колаборацията между еничарите от ППДБ и мафиотите от ГЕРБ и ДПС. Уважаеми съграждани, навлизаме в сериозна предизборна кампания и пътищата пред България са 3. Единият път е на мафията, а това са ГЕРБ и ДПС. Вторият път е на еничарите от ППДБ и третият възможен път, това е на свободните българи и Възраждане. От вас зависи кого ще изберете и по какъв път ще изберете да продължи България. Така че помислете внимателно преди да отидете до урните в изборния ден. Помислете, имате достатъчно време да го направите. Този път не отивайте за гъби, защото видяхте какво се случи през последните няколко години. Видяхте многобройните безпринципни коалиции. Видяхте хората, които се опитваха уж да ограничат и да изолират Пеевски, как го изпраха, как променяха с него Конституцията. Именно хората, които имат наглостта в момента да искат 121 мандата в Народното събрание, еничарите от ППДБ, тези хора управляваха 2 пъти с Пеевски и променяха Конституцията с него. Това не трябва да се забравя, трябва да се напомня постоянно. Уважаеми сънародници, това, което трябва да знаете за Възраждане, е, че ние сме единствената политическа сила, която е приемана еднакво добре и на изток и на запад. Така че, ако искате България да вземе своето достойно място в Европа и в света, изберете Възраждане, за да има България.